Здравейте! Ще ви запозная с едни слушалки, които се казват Noise Isolating Stereo Earphone. Ето как пристигат в опаковчица. От самозалепващо се пликче, съвсем семпл. Бяха в допълнителна кутийка, така че не са скъсани или повредени. Ги отвори. На мен лично много ми хареса тази, не знам дали се вижда, микрофиберна рефлектна книжка върху самия кабел, но усещането е за текстил, но вида не е такъв. Вижте как рефлектира от светлината, много приятно и на вид, с бели тапи. За съжаление в комплекта няма друг размер или резервни. Съответно ляво и дясна. Стандартният 3,5 мм жак, аудиожак, абсолютно стандартен. Няма предвиден микрофон. Звука не е перфектен, в никакъв случай не е лош, но определено за бюджета, в който влизат тия слушалки, е добър. Забравих да спомена, че слушалките са на цена около $2 и са купувани от TinyView. Това не е реклама, просто казвам, че е изключително ефтини слушалки, които можете да използвате ежедневно, понеже вкъщи ги късат постоянно жена ми и хлапетата. Аз обикновено се запасявам с някакви ефтини, които да може да прежаля по-лесно при губене или късане. И няколко вида слушалки и няколко броя съм си поръчал. Много сме доволни, приятни са на гледане и за тази цена са просто перфектни. Надявам се да харесат и на вас. И приятен ден!